Не, официално. Не, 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 тук 66-та. А от кога иначе се от коя година? 50-та година вече почват 51-та да идват от Родопите, нали така? Да. Преди това е имало някакво... Преди това е, имало... са били само българи. Българи, ама имало някакво... Е... Ти беше казал, че от Турция... Кое? От Одрин. От Одрин са дошли преселници. Охо, и селили са от там? Оттам, българи? Да. И са дошли тук, значи те там... са първите, преди 50-та година. От Чорла, от Чорла са дошли. От Чорла са дошли, нещо с гърците, нещо изпил. Не са Баба Марийка, Неделчо майка му, те са от Чорла. На Неделчо майка му оттам. Те са, беше председател си на върби са на... И тук са ти казали, за 24 часа изчезвате от тук. И те тук пак ефтини къщи, кирпичени. Охо. Паянтови къщи, защото тук са, и нашите са се преселили. Еми от там българи, тук местни имаше, шопи имаше много от транско тук. За 500, за 1000, 2-3 хиляди лева къща. После като се върнем обратно, баща ми купи пък тая къща за 4 хиляди лева, тя тук. Стояваме там до, пак до 8-та до септември месец. Тя като се върнем обратно, майка ми пак стана пишмата, какво се върна. После Буйчо каза, ако се върнете и аз ще дойда. И той се съгласи. Иначе в Дагоно, надолу пътя за Гоце Делчев, след Черна места надолу, Якоруда, Юрупово. Ми, те преди нас, нали сте сели тия дранговите доли, тук е на поляната има един от нашите махали, пак се преселиха. Ай, да. Значи 52 година почва заселване тук в Трудопите. След 52 година. А тия дрангови долу? Дранговите, тия челшовите челша. Да, да, челшовите. Лито на фелшера, доктора, баща, но те се селват, едат първи. Челшовите колиби има. Те са от Таландере. Шолаковата махла. Шолаковци, точно така. Таландере, от Шолаковци, от Обиткава горе. Как беше пак. Други, са ги забравят, може много ме посещаваме. Иначе на нашия край долу, където е Бабик, махалите, където ние сме живяли, перфектно.